Беновска пита. И продължава нататък със следващият гост в студиото на Беновска пита. Това е господин Стоян Мирчев. Привлечете се, заповядайте. Здравейте. Здравейте, добре дошъл. Народен представител от парламентарната група на БСП Лява България. За да не става недоразумение, веднага да кажа, че вие сте син на професор Стоян Мирчев. Михаил Мирчев, извиняйте, вие сте Стоян, който се кандидатира за кмет на София от квотата на БСП. Понеже подозирам, че може господари на ефира да ни стипосат с някой клип, да ви питам, вие имате ли си своята Катя и доведохте ли я тук? Както виждате, Катя не е в студиото. Сам съм. Но съм сигурен, че колегите ви от господари ще измислят начин да направят подходящ клип. Не дойдохте с дамата на сърцето си да ви поддържа? Не дойдох. А имате ли нужда от подобна поддръжка в политиката и съветвате ли се с не дамата на сърцето си, а бащата на сърцето си, Михаил Мирчев? В политиката, за да може човек да прави нещата искрено и да вярва в тях, трябва да ги преценява първо със собственото си сърце, но винаги съм приветствал и това да се чуе мнението и на другите, когато изгражда собствената си позиция. Вие сте млад човек. Какво ви привлече да влезете в политиката и то на страната на, казвам го с прискърбие, господин Михаил Миков, партия, която губи все по-катастрофално своя рейтинг? Защо избрахте БСП? Аз съм социалист по... Моята идеология е такава. Аз вярвам в справедливостта, в солидарността. И по възраст сте социалист, нали? Кой го беше казал, че всеки нормален човек до 35 години е социалист? Младите хора по принцип в вярванията са социалисти. Сега друг е въпросът дали припознават нашата партия като такава. А вие как я припознахте? Освен, че явно, нали, няма сега се занимава с вашето родословно дърво, вие сте израснал в тази партията от 15 години съм член на партията. И... Вие сте нямате 30? Не, имам на 34 съм, благодаря. Благодаря. Това беше единствената партия в този спектър. Чак последните години така малко се наруиха нови обекти. Не ви ли привлече обекти? ГЕРБ, Бойко Борисов, така да бъдете на вълната на гребена на успеха? Не всичко успеха. Обикновено борбата за истината, за правдата, за хората, успехите там са много по-трудни. При популизма, при клиенталистските партии нещата са по-лесни. Там е по-лесно и да се насочиш в тази посока. Можете ли да си сложите ръка на сърцето и да кажете, че в БСП няма клиентализъм, няма олигарси, няма борба на интереси, които не са съвсем свързани с социалната сфера и с благоденствието на избирателя? Най-малкото, като погледнем последните резултати от изборите за олигарси, съм сигурен, че няма, или може би има някой, който може да се насочи към тази посока. Какво значи олигарх? Олигарх е човек, който има голям икономически ресурс и го използва с политически цели. Айде сега да не цитирам имена в БСП с голям икономически ресурс. Вижте, аз лично не познавам човек, който да използва по този начин ресурсите си в БСП. Може в миналото да е имало, но в момента според мен БСП така върви особено и към един процес на изчистване по това направление. Между другото, знаете ли каква е днешната дата? Днешната? Дата. Дата, да. Преименуването на партията преди 26 години. Добре, научил сте си урока. На днешна дата Българската комунистическа партия се преименува в Българска социалистическа партия. По този повод вашият лидер Михаил Миков се обръща с едно обращение във Фейсбук, в което казва, че през всичките години историята на политическата сила, към която принадлежим, е преплетена с историята на нашата родина. Партията ни е минала през периоди на гонение, нелегалност, на възстание, превратни промени, на участие в политическия живот, изключване от него, на кризи и съзидателно управление. Без излишна скромност днес се гордеем с годините, в които в България имаше постижения социални, стопански, научни, културни, спортни. Много хубаво казано. Кога, от ваша гледна точка, това отново би било реалност под крилото на БСП? По-рано вие сте малък, имаше един израз под крилото на партията, визирайки комунистическата партия. Атаките срещу БСП са много жестоки. Идеята, която ние изповядваме, социалистическата идея, и това не е случайно, защото ние може би сме в момента единствената алтернатива, която може да предложи различен път на развитие на държавата. Че кой има против социалната идея според вас?
Много хора имат. Вижте за какви безумни закони се Петър предлагат Москов в има ли против Народното събрание. социалната идея с тази реформа, която се опитва да прави в здравеопазването? Това не е реформа, това е абсолютна деформация. Това е унищожаване на българите. Чрез ликвидиране на една от най-важните системи. Погледнете за реформата в образованието. Там нещата са още по-тежки, само че там ще се усетят след 5-10 години, доколкото в здравеопазването е малко по-различно. В здравеопазването вие поискахте вод на недоверие, събрахте необходимият брой гласове да постигнете дебат в залата. Да, дори Конституционният съд се произнесе, че реформата е грешна на господин Москов. Така отмени някои от разпоредбите, но защо не успяхте да съберете мнозинство? Пак ли олигархични и други корпоративни интереси пречат реформата на здравеопазването наистина да се извърши социално и в името на все още здравите и живите? Мнозинството в парламента така реши. Не се слуша в нашите думи, не се слуша в нашите тези и съм сигурен, че те ще съжаляват един ден за това нещо. Ние се надявахме, че в парламент са останали достатъчно здравомислещи хора, но този вод показа, че не седат така нещата. И това, което повече ме притеснява е, защото при един подобен скандал си замина министъра на образованието, при по-голям скандал не си замина министъра на здравеопазването. Кой знае? На етапа поне не си е заминал. Може би просто не е удобно в момента да има втори труд в правителството. Не, може би има много сериозни икономически интереси, които са... Подозирате ли, че Борисов така плътно седи зад него поради икономически интереси, които споделя с Москва? Не мога да кажа обратното. Не мога да твърда обратното, защото скандала с ваксините беше достатъчно показателен. Няма да рискува Борисов той. как се скри? Той не взе никаква позиция в случая. Тоест, вие смятате, че Борисов подкрепя Москов така смятам. По какви съображения? Как ги нарекохте? Че поради... Може би има някакви икономически съображения. Поради същата причина виждам как Борисов подкрепи госпожа Кунева като вече министър на образованието. По икономически съображения. Да не забравяме, че сега там по програма ще влезат над 1 милиард лева. 1,3 милиона. Вие в момента правите много силна заявка. Извинявайте, но да смениш един професор, който отговаря за науката и за тези пари, това му беше ресора, Денков, професор Денков, той си отиде сам, и да сложиш един човек, който няма нищо общо с образованието, но заради това, че е добър при разпределянето на фонда, точно при разпределянето на фондовете, и като сложим и голямата цифра от 1 милиард и 300 милиона, започваме да си задаваме някакви въпроси. Нали знаете, не защитавам госпожа Кунева, не ми е ясен още в разрез случая, може да има съвсем други отношения, но все пак човек има право да си избере екипа, нали? Човек има право да си избере екипа. Аз не казвам, че човек не може да си избере екипа. Просто при нея нещата стават доста скандално. Все още нищо не е станало скандално. Как аз още миналата седмица и поисках оставката в Комисията по образование, защото тя вече ме излъга веднъж. По повод? Преди няколко месеца, точно когато беше влезнала да изпълнява функциите на министър на образованието, и задавах актуален въпрос в парламентарния контрол. Знаеме за скандала с учебниците, с програмите и така нататък. Тя ми обеща, че първи и пети клас на 15 септември ще имат нови учебници и че никога няма да позволи хаоса да се сменят учебниците по средата на срока или по средата на годината. Вече е факт, че това ще стане. Това значи, че тя или ме излъгала, или е некомпетентна, или е пълен популист. И при трите варианта тя няма право да бъде повече министър на образованието. Подсказвате ли, че готвите БСП следващия вод на недоверие за образованието? В момента с нашите юристи точно това гледаме, тъй като и самият закон на ГЕРБ, проблемите в образованието не идват от Кунева толкова, колкото от новият закон за средното образование на ГЕРБ. И с нашите юристи в момента и преглеждаме самият закон, защото има много елементи, които са на границата на конституционността. Питам ви не случайно. Един вод, не че имаше прогнози да мине, вашия вод, инициирания от БСП, Коалиция Лява България, за здравеопазването не мина. Сега казвате, ще обследвате за образованието, но в този петък имаше един дълъг дебат в Народното събрание по повод финансовата политика на държавата, на правителството на ГЕРБ, да го формулирам най-точно. И се оказа, че госпожа Кунева, не знам дали сте чели вчера,
госпожа Корнелия Нинова, извинявам се, използва едно изследване на неправителствена организация по време на дебата за мерки за антикорупцията, което поставя България в един разигран сценарий, че губи 19,19 милиарда американски долара по този сценарий. Тя го афишира като евро, доколкото си спомням. Но това е само едно игрово разиграване. Тоест, ползва се една... нали знаете теорията на игрите, тя във всички управленчески механизми съществува. Може да се разиграват различни механизми, за да се види каква е загубата. И българските евродепутати от ГЕРБ цитират точно това, че в този разигран сценарий България губи 5,59 милиарда долара от брутния вътрешен продукт годишно, в най-негативния, защото това е с марш разигран сценарий, 19 милиарда и 19 милиона американски долара. С такива ли аргументи ще водите? С разиграни сценарии на основата на теорията на игрите? Не само за разиграни сценарии. Вие вижте, в четвъртък или в петък, докато беше пленарното заседание около парламента... Защото госпожа Кунева го цитира като официален документ на комисията. Това е по теорията на игрите създаден един сценарий от консултатива норма. Госпожа Кунева много умело си служи с определени информации, които в определени случаи не са толкова доказуеми, но добре успя да ги представи пред хората. Но това печелившо ли е, за да свалите това правителство? Нали? Това е идеята. Вота на недоверие да доведе до промяна. Тук не говориме да сваляме правителството, понеже госпожа Кунева си борави с разни информации. Защо искахте оставката на Москва? Защо искахте оставката на Кунева? Не, вие говорите за Кунева. Вие говорите в момента за на госпожа Корнелия Нинова. Госпожа Корнелия Нинова, това е една част от многото неща, които каза тогава. Аз си мислих, че говорите за образованието за Кунева. Не. Госпожа, ние и съвсем други аргументи. Аз друго имах преди. За образованието говорих. Госпожа Нинова използва и доста други доказателства за некомпетентното ръководене на държавата. Не, искам да ви дам един пример. В четвъртък или в петък, когато беше пленарното заседание, извинявайте, имаше 5 протеста пред събранието. И то на различни, по различни проблематики. Вие толерирате ли протестите, които така стихийно се появяват, не винаги, да не ме се сърдят гражданските организации и протестиращите, които не винаги имат основания, но блокират целия живот и водите до принуда понякога да се изпълнят искания, които нямат основания? Когато властта си позволява да извива ръцете, дори врата на хората, аз съм за хората да протестират, когато няма друг начин да защитат себе си. Добре, и все пак връщам се към на въпроса, който ви попитах. Не мина вота на недоверие по здравната политика. Мистер Москов си е все още министър и си продължава своята, така наречена от него, успешна реформа. Не успява да я продължи, тъй като Конституционния съд даже го спрява в един момент. Продължава, министър си е. Обмисляте евентуално вод на недоверие в образованието? Не обмисляме. На етапа обмисляме да сезираме Конституционния съд за новият закон. Колко гласове ще ги съберете? 48 подписа ни трябват. Според мен има достатъчно будни хора в залата, поне до толкова да се съберат подписите. И те са срещу новия закон на ГЕРБ. Те не са срещу Кунева. Ние Кунева в Конституционния съд не може да атакуваме. Добре, но все пак въпросът ми беше, не случайно цитирах госпожа Корнелия Нинова с много лична симпатия към нея. Госпожа Нинова ви цитирах, но все пак теорията на игрите не може да се разиграва в един политически дебат и да се представя като доказателство за нещо безспорно. Вие цитирате една малка част от дебата. Да не забравяме, че правителството на господин Борисов си разписа празен чек за 16 милиарда и никой не може да разбере къде отиват. При положение, че казват няма пари за майките, няма пари за пенсионерите, няма пари за нито една социална система, замразяваме ги за следващите 3 години. Къде отиват тези 16 милиарда? Никой не дава отговор къде отиват тези пари. Постигнете го, нали? Вие сте в политиката, вие сте народен представител. Ние задаваме тези въпроси и в един момент те искат, не искат, трябва да отговорят. Защо не напускате Народното събрание тогава, ако не получавате верни отговори? Това е решение, което може да го вземе групата. Аз еднолично не мога да го взема. Така, и малко още накрая. За всичко това, което предстои в БСП. Нямате вече месец дори. По-малко от месец. 7-8 май е конгрес. Или 5-6? 7-8. Събота и неделя. Може да бъркам. Добре, аз може да бъркам. Да, точно така. 7-8.
почти 30 души имате кандидати за лидери на БСП. 28, да. Мишо Миков каза, че може би станат 30. Може и да Той станат си знае, повече от 28. 30. Има време. Това какво означава? Че имате много силна банка кадри или че има много силни лобита, които си поставили за цел така да разпърчатосат БСП, че тя да не може да се съвземе още 10 пъти да загуби избор? БСП е голяма партия и съм сигурен, че ги има и двете неща. Първо, има много хора, които са способни да застанат начало на БСП. И затова и листата ни за кандидати е толкова голяма. В същия момент съм сигурен, че има и външни сили, които много биха се радвали да се разпаднем. Една от тези външни сили са едни бивши наши другари, които доскоро бяха вътрешни сили, но вече са външни. Кажете как се казват тези ваши другари? Тя е абревиатурата от първите три букви от азбуката. И добре, защото толкова ви е страх да се не самонаричате кой е. Ето, абревиатурата, коя е? Има недостойни хора, които не обичам да използвам Недостоен ли имената е им. екс-президентът и лидер на АБВ? Твърдя, че да. Георги Първанов. Е недостоен човек. Защо? Георги Първанов извършва постоянно едни предателства и в момента е наред да извърши поредното. Тук не коментирам действията на партията му в парламента. Но да говориш за тясни и за широки социалисти, нещо, което се е говорило в 1903 година и тогава хората с ляво виждане са се разцепили на две. Да, защото на вашия конгрес, само да кажа, да разберат хората, трябва да бъде приета декларация, която носи наименованието съвременици на бъдещето 215 години без Значи той ни нарича сектанти, опитва се да върне лявомислещите хора в 1903 година, когато са били разделени. Може би трябва да се напомня историята, господин Мирчев. Той като историк трябва много добре да знае, че когато се делиш на един или друг, или наричаш някой сектант и в следващия момент искаш да се обединиш с него, това някак си трудно може да стане. Да не говорим, когато защитаваш едно правителство, което води напълно антисоциална политика. И той даже има там и министър Калфин на социалната политика, нали, уж отговарят за най-важния сектор. Кога ще му поискате оставката? Министър Калфин, той вече доста грешки направи. Той трябваше вече да е излезнал с така една достойна стратегия за справяне с демографската катастрофа. Още го няма, но предполагам, че него в момента го вълнуват президентските избори повече, отколкото днеска Георги Първанов каза, че трябва да се, ако не се обедините с, чекайте ли да го цитирам точно, в общо крило лявото, няма да може да спечелите президентските избори. Че трябва, каза точно, че трябва да се политизира политическия модел, да се улеви политическия модел на президента. Господин Първанов, ако може да си гледа неговият проект, аз знам, че в АБВ има доста достойни хора. Те са бивши наши другари, както ние ги наричаме, които в момента се чувстват много тежко от това, че те са били предадени, когато са отишли при него, тъй като знаеме, пак ще повторя какви позиции, какви политики защитава АБВ в парламента и в правителството. И господин Първанов да ми говори за принципни позиции, мисля, че така е изпразнено от съдържание на малкото, което мога да кажа. Президент с 2 мандата. Вие сте ли твърде млад и житейски и политически да го съдите с такива остри квалификации? Аз говоря такива нещата, каквито са. Аз не съм привърженик на политиците, които говорят завуалирано за нещата, които мисля. Когато мисля нещо, го казвам в прав текст, това е мнението ми за него. Пак казвам, в редиците на АБВ имам доста достойни хора, които аз лично познавам, но личното ми мнение за господин Първанов е това. И аз лично съм разочарован, защото аз също съм участвал в неговите кампании като млад социалист. Бил сте влечен. Последен въпрос. Не ми отговаряте като по-възрастните ваши съпартийци. Може ли Михаил Миков да остане лидер на БСП? Или предположението, че Корнелия Нинова може да оглави партията, е по-вероятно? Кой ще оглави партията, според мен няма абсолютно никакво значение. Как да няма никакво значение? Сега ще ви кажа защо. Все едно няма никакво значение дали тук стои Стоян Мирчев или стои Мирчо Стоянов. При БСП може и така да стоят нещата. Ние първо не сме лидерска партия, това може да се очува и 100 пъти, но ние на този конгрес трябва да вземем важното решение каква алтернатива даваме за България. И вече от тази гледна точка да преценим кой може да я осъществи. Вие още ли не сте вденали каква алтернатива трябва да дадете? 10 пъти загубихте избори. Нещата не са просто да кажеш трябва да вземем властта, за да направим нещата по-хубави. Трябва да кажеш какво предлагаш на хората. И с какъв ресурс ще го осъществиш? Човешки и финансов. Абсолютно. Ако имате има много визия... неща, на които ние трябва да говорим на този конгрес. Така. И вече спрямо това трябва да решим кой ще бъде
Нали сте икономист? Нашият представител. Да. Значи много добре си давате сметка, че ако някой излезе с визия за партията, той трябва да излезе с икономическа обосновка, да не го нарека бизнес план, но така ще е по-разбираемо за повечето хора, как ще осъществи това, на какви етапи, в какви срокове и, не на последно място, модерно в България още не е в сила, да даде и някаква гаранция за това, че този водач с този бизнес план, с тази програма на БСП, ще може да осъществи целите на БСП, а ако не, ще понесе съответната отговорност. Защото при вас, особено любимия ми въпрос е как се говори в първо лице множествено число. Ние. А никой не казва, аз нося вината за това. Госпожо, преди да стигнем до този бизнес план, трябва да кажеш къде искаш да отидеш. Това казвам, който ще поискате ли вие като млад икономист и млад партиец, не много млад вече, партийно, онзи, който посочва с бизнес плана си, политическия си бизнес план за БСП, къде ще отиде, да излезе с икономически разчет за това и на трето място с предложение каква отговорност ще понесе, ако не успее. Не е ли това най-важно? Отговорността винаги е поемана при нас. Някой път са закъснени. Пак казвам, първо лице множествено число. Ние не сме партия, която е първо лице единствено число. И всичките тия лидери си отиват целите в бяло. Не винаги си отиват целите в бяло. Кой? Има доста хора, които са напуснали с съответните критики. Както чухте, един наш бивш лидер, господин Първанов, го критикува достатъчно. Достатъчно критикува. Той сам си отиде. Колко сам си отиде, колко си отиде заради това, че партията каза, извинява, някои неща не се правят по този начин, е въпрос на друго тълкуване, на друг разговор. Той не заемаше, той беше опозиционна фигура, той не заемаше кой знае какво. Вижте, при нас процесите са малко по-различни. Малко по-различни са при нас. Чак пък и той да е създал. Ми укрепи в един период, в който... Имало е своите положителни действия като лидер на БСП. Няма как да ги отречем. Благодаря ви за този разговор. И ще се радваме друг път да ми гостувате. Сега, накратко, фанелката. Връчвам ви клубната тениска. Лата не съм малко. Аз искам една книга да ви ще я връчите. Носа. Ако искате, пъга, първо вие. Бях решил да ви подаря една книга, тъй като обичам да готвя в свободното си време кулинарна, но днешния ден реших да я смена. Ще намерим и ви нося една книга на дядо ми, Възрожденския процес в България след освобождението, тъй като днеска бях провокиран от поредното антибългарско действие на господин Местан при учредяването на партията. Айде да не губим време в тази тема. Да не губим. Надявам се, че има институции, които ще се съзират, защото сепаратизма се прокрадва с голяма сила. Ще ви помоля само навънка нещо да ни надпишете. Много ценен подарък, благодаря ви, но няма да откажа и книгата за готвенето, пък и да обменим някои рецепти. Вземете да надпишете, докато ще се вземете. Аз ви връчвам клубната тениска, на която отпред пише Беновска пита. А отзад пише защо. И аз да ми се подготвя, знаете ли си урока. Кой въпрос защо си задавате и знаете ли му отговор? Защо продължаваме да търпим? Какво? Това, което се случва всеки ден в страната. Какво? Пагубно унищожаване на нацията. Къде е нашия принос? Някой ни е виновен само или ние сме виновни за това? Не, ние трябва да си противопоставим. А къде е нашия принос? Защото това е взаимен процес. Хората трябва да се противопоставят. А къде е вашия принос на БСП, че това, което наричате пагубно, се случва? Ние ще си окажем на Конгреса и ще трябва да излезем с решение. Добре, ще продължим този разговор. Благодаря още веднъж всичко. Напишете ми книгата и оставете навънка. Благодаря. Разговаряхме с Стоян Мирчев, народен представител от парламентарната група на БСП лява България. Беновска пита.